Здравейте, аз съм Мария Велкова. Започва училище за красота. Мнозина от нас мечтая да се здобият с младежки вид, но изпитват панически страх от скалпел. Днес, заедно с нашата участничка Елена, ще ви запознаем с една много нова процедура, чрез която неоперативно ще се здобием с много по-младежки, свеж и стегнат вид на нашето лице. Кажете ми, действително съществува ли процедура, чрез която без скалпел можем да се здобием с младежки вид на нашата кожа? И една от най-известни, съответно най-ефективните, е така наречения радиовълнов или радиочастотен лифтинг. В случаите с нашата участничка Елена, тази процедура, мисля, че е доста подходяща. При нея, да. Пак тя е една млада жена, която има известно отпускане на кожата. Да, започнала да има едно такова отпускане. И това, което е интересно, че много често отпускането на кожата на лицето се дължи не толкова на самото отпускане на кожата, колкото на загубата на обеми в лицето. Така че, отслабване? Примерно намаляване на масната тъкан в областта на лицето. И по тази причина е хубаво, примерно този тип процедури могат да се ползват и комбинирано с други процедури, които са свързани с заместване на обемите. Тоест, хиалуронова киселина, която да се комбинира с радиочастотен лифтинг. А в нейният случай ще бъде ли необходимо това или само тази процедура? В нейният случай бихме направили първо радиочастотния лифтинг, тъй като при него това е серия от процедури, които се правят веднъж месечно, но те са 5 процедури. При нея ще са 5? При нея ще бъдат 5. След което ние ще постигнем желания ефект по отношение на стягане на кожата. А тези процедури ще се правят само в тази част или на цялото лице? Те могат да бъдат правени върху лицето, върху шията, върху деколтето. Цялото лице може да бъде третирано. Тялото може ли да се прави? По тялото също може да се прави. И този радиочастотен лифтинг се използва както за стягане кожата на корема, на ръцете, на краката. Има ли някакви противопоказания, някакви странични действия следствие на тази процедура? Като противопоказания, хора, които имат пейсмейкъри, примерно, или имат някакви по-тежки заболявания на сърцето. Сега, по отношение на бременните жени, каквито и да е процедури, не е желателно да се правят. Основният проблем с бременните и кърмещите жени е, че за да може да се каже, че дадена процедура може да се прави при тях, трябва да бъдат направени съответни клинични проучвания на хора, които са бременни. А това никой не го прави и затова този период бременност и кърмене е желателно да се избягва. Добре, и колко е продължителността на една такава процедура? Зависи каква зона се третира. Примерно в случаят при Елена... Значи, когато третираме лице, обикновено някъде около 20-30 минути. Какво е усещането? Това, което може да се усеща е едно леко затопляне и сега, в зависимост от силата на радиовълните, може би има и леко парване, но то е съвсем леко. А чувствителността къде е по-засилена? В кой участък от лицето? Не, там, където имаме костна подложка, т.е. примерно на челото е малко по-силно. Там се усеща там, където са по-меки тъканите в областта на бузите. В нейния случай мисля, че тя няма да усеща почти нищо. Няма проблем. Няма значение в случая с оглед на това, че са инфрачервени очи и радиовълни. Няма значение дали има тен или няма тен. Защото, примерно, за фотополнение, такива други процедури има значение, докато тук е абсолютно без значение. Може ли да се подлага на слънце след това? Може, няма проблем. И тази процедура може да се прави и лятото. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес. С нетърпение очакваме следващите стъпки от преобразяването на нашата участничка Елена. Аз съм Мария, а вие бяхте с училище за красота.